Господине, как се казвате ли? Тихомир Денчев Тодоров се казвам, от село Борван, Врачанско. Имахте здравословни проблеми? Здравословни проблеми имах по психика, по нервна система от 19 години. И като дойдох при вас с билките, с които вие ми предложихте лечението, на втория, третия път прием на хапчетата, всичко изчезна. За секунди. От... И съм нов човек. Вече. Това мога да ви кажа. Колко време се мъчите? 15? 19 години. От 93-та година биха ма преди казармата и от тогава бях на инжекции, на депресанти, на такива психически лекарства. И до тук, до преди два дена, идвах при вас, взех да пия лекарства, билките, които сте ми предложили, и съм нов човек от второто, третото поглъщане на билките вашите. И съм започнал и други за камъни, за бъбреци, което всичко сте ми дали. Просто вие сте един вълшебник. Това мога да кажа аз. Моето мнение това е за вас. Много ви благодаря, господин. Да всичко добро. Господ здраве да ви дава всички да са като вас така. Това е. Благодаря ви.